Повтаряй след мен, майчица. Всички след мен. Заклевам се. Заклевам се. В Евангелието, в честта и в отечеството си. Пред Бога и пред честното събрание. Пред Бога и пред честното събрание. Че от всичко, което ми се яви, не ще изкажа и открия никому нищо. До смърт и до гроб. Той не вижда. Определено вече. Аз съм Хрон. Ще забравят. Сигурно въпросът, който си задавате е как изобщо се стигна до тук. Ами истината е, че и аз нямам отговор. Но преди да започна да ви говоря за тази еволюция в българската кинематография, искам да благодаря на днешния спонсор. И това е... аз, чийто канал изглежда се едно е направен от второкласник в час по изобразително. Мисля, че плачебното състояние на канала ми трябва да бъде поръсен с подправка още по-плачебно такова. И какъв е най-добрият начин за постигане на тази цел, освен AI Swap? Но какво е това? Мисля, че всички сме виждали доста примери за AI Swap. Extra glitter. Bro, I'm tired being a guy and rent is too high. I'm officially switching my character build to baddies. I'm gonna break my monitor, I swear! Абе, да. С една дума, това са видеа, заради които съжалявате, че изобщо някой някога се е правил труда да направи каквото и да е за човечеството. Но защо ви плямпам за всичко това? Защо ви губя времето, става вече толкова дъвкана тема, не ви оставят да си гледате къщата на инфлуенсърите на мира? Са, че ви кажем весели малко. Един светъл летен ден моя милост реши да си поскролва из YouTube да види как е хавата там. Че заради този TikTok ни забравихте. Ако трябва да бъда честен, попаднах на много стойностни неща за гледане. Обичаш ли да те връзват тебе? О, много. Много обичаш да те връзват. Харесвам BDSM. Фенк съм му. И ми сега дума бих те скъсала. Какво бе? Би ме скъсала от себе, бе? Да. I like him, bе, бро! Абе, това гюзле мене беше ли от TikTok-а, бе? Ония дето караше някакви деца да се целува, за да им даде фалшиви обувки. Че добре, бе. И то след шпер получи малко популярност и те го те във всички социални мрежи. TikTok ни завладя. Завладяха ни както Ханкрум завладя Одрин през 813 година и после си направи чаша от главата на Никифор. Което малко ми напомня на сегашния случай. Някакви TikTok индивиди завладяват YouTube и ни избиват мозъците с олигофренското им съдържание директно през черепи. Но не исках да говоря за това. Докато прекрасният ми пръст се плъзгаше по мазния екран на телефона ми, омазнен от цялата тази паплач в интернет пространството, попаднах на едно заглавие, което заинтригува моите очички. Най-жалкият филм Агенти на времето Васил Левски. Моля! Аз по принцип съм човек на изкуството. Частта с най-жалък филм не ме изненада особено. Жалки филми много. No, yes. Come on, baby. Абе, чакай, бе, помяр, това е филм за деца, никой не те кара да го гледаш. Да, ама и Up, Коко и Encanto са филми за деца, ама са спечели Оскар и стават за гледане. Агенти на времето звучи като поредното банално заглавие, което ще привлече вниманието на хората за точно няколко дни и ще отмине. Но Васил Левски... Шекай малко! Васил Левски, една от най-разпознаваемите и влиятелни личности в българската история, плюс най-жалък филм, плюс някакви си агенти там. Кво? И да ярам на ушите си! Кво пък? Може да не е чак такава боза. Хората може да са измислили нещо ново. Иноваторско. Нова страница за българското кино, човек. Нека видим трейлера. Той не вижда. Забелязахте ли как това братленце беше и на двата кадъра? Явно може да се телепортира, да знам, това е филм. Това определено вече е странно. А знаеш кое е още по-странно? Че по някаква причина от тази картина излизат букви от българската азбука явно, но аз нямам спомен да е имало буква, която е била... Аз съм Хроно. Ти си Хроно, а другите по някаква причина летят. Пазителя на времето. Това писмо пази бъдещето. И сега той избледнява. И сега тук виждаме топка отново с българската азбука и може да видим, че отново има доста интересни букви. Ку-ку-ка-ка. Имаме S в българската азбука. Страхотна лойка, аплодирайте, страхотна лойка. Цялата ни история.
Ако Левски изчезне, изчезва и България. Ако AI изчезне, изчезва цялата филмова кариера на екипа зад това. Историята ще бъде заличена и всички ще забравят. Страхувам се. Страхът не е причина да спреш. Страхът е знак. Уоу, мотивирах се. Това беше толкова мотивационно. Това нещо изглежда се едно от съществуването му пречи да съществува. Между другото искам да забележите как абсолютно всички дечица изглеждат по абсолютно еднакъв начин. Свободата не се наследява. Ако се върнем назад, кой остава? Вау! Не мога да повярвам, че зад далечния братовчет на мацката от Уоли седи името на един от най-великите български революционери. Добре де, може би се оказа толкова зле, колкото си мислех. Скандално е, че българската киноиндустрия и едни от най-добрите студия в България позволяват такъв продукт с вложен най-минимален труд да се излъчва по българските кина. И даже да има претенции за първия български филм със световен потенциал. Това нещо има сайт, дори не се базикам. Най-малките развиват интерес към българската азбука, буквите и родната история. Да, най-вече като буквите, които им се показват, дори не съществуват. Но това дори не е най-лошото. Мисля, че е сигурно, че всеки здраво мислещ човек, или такъв, който е под 60 години, ще може да види от километри, че тази продукция е изцяло направена с AI, което очевидно води до доста остри реакции към продуцентите. Нека да видим мнението на единият от тях за употребата на AI във филмите. О, какъв ужас! Властелина на пръстените 2001, 2002 и 2003 година се използва изкуствен интелект. Абе, само аз ли имам спомен, че изкуственият интелект изглеждаше по този начин преди само 3 години? Пък какво става за преди 25? О, какъв ужас! Соник! Изкуствен интелект. О, какъв ужас! Миньоните и колко други анимации. Изкуствен интелект. Добре, малко братленце, нека да уточним разликата между CGI и AI. CGI е съкръщение от Computer Generated Imagery, или с други думи, всеки визуален елемент от филм създаден дигитално. Това включва градове, превозни средства или цели персонажи. Пускам ви видео на истински професионалисти от тази сфера. Making shots with CGI believable requires a lot of work. Forrest Gump, John Lennon. It typically involves the art department, which outlines what certain digital elements should look like. The previs artist may sketch low-resolution graphics to plan out scenes, allowing the director and other crew members to get a sense of what the final product will look like. Абе, ако питате мене, бая занимавка си е. Още повече, че направата на такъв персонаж може да струва милиони и да отнеме месеци. Нека сега да видим как да създадем филм с AI обаче. Абе с една дума, ако дам 23 евро за ChatGPT Plus и почна да спамя промптове за няколко месеца, мога и аз да стана филмова звезда. Искам да кажа, че е малко жалко да сравняваш месеци труд и грандиозни инвестиции с нещо, което може да се направи за само 23 евро на месец и единственият труд, който изисква е просто да напишеш няколко изречения. Интересно ми е какво ще има да каже този филмов гений. Изведнъж всички българи станаха разбирачи на анимация. Това, че хората имат критическо мислене и могат да различат кое е хубаво и кое не ги прави разбирачи. Но никой от разбирачите не се сети да попита децата какво мислят за детския филм. Не ме разбирайте погрешно. Темата за Васил Левски и съвременното предаване на историята по различен информативен начин е много добра идея. Проблемът и нещото, за което децата не разбират, заради което не сме се и допитвали до тях, са начинът, по който е представена тази информация. Колко пошло и мързеливо е направена тя. Как идеята на цялата продукция е минимална инвестиция, Не направя нищо, бате, мазна. максимална печалба. Ние се сетихме, направихме го, ето резултата. Много интересен трейлър. Бих го гледал, да. Много интересен. Колко ли лава бер сокчета са купили на това дете, за да го накарат да го каже това? Препоръчвам го. Го гледам. Препоръчвам.
Мисля, че всички тук сме достатъчно интелигентни да се сетим, че най-вероятно този човек е накарал тези деца просто да кажат това за пред камерата. Обаче избягвам да ви показвам всички останали, защото ще вземе да ме намерят родителите и да стана на пастет. Но аз не бих имал особен проблем с това. Винаги се случва някой да е против теб по една или друга причина. Но когато те критикуват и решаваш да не поемеш отговорността, започваш да снимаш клипове във Facebook, с които да потикваш хората да публикуват децата си с цел реклама в твоя полза, като за награда ти им даваш пари. Давам 3 награди по 100 евро за видеа в TikTok. Ако вие сте родител на дете между 4 и 12 години, пуснете трейлера на анимационния филм Агенти на времето Васил Левски на вашето дете, заснемете неговата реакция. Ако тя е истинска, неподправена и емоционална, вашето дете и вие може да спечелите награда от 100 евро. Или семейна покана за цялото семейство за червения килим пред премиерата на филма Ник. Това показва, че ти сам разбираш, че продуктът ти не става, но отказваш да приемеш отговорност и затова говориш глупости в интернет. Тук изниква въпросът. Това подигравка или неуважение към Васил Левски? Ако такъв вид продукции се приемат от обществото, какво тогава е бъдещето на българското кино? Въпроси много. Ето отговор на първия. Според мен Левски, Ботев, Вазов или който и да е друг революционер заслужават най-голямото старание, що се отнася до филм, сериал ако щете, или театрално представление. А що се отнася до бъдещето на киното, то винаги може да се развие. Може да се промени само ако покажем, че все още хората ценят изкуството и не сме склонни да го продадем на технологиите. В описанието ще има петиция за забрана на филми, създадени изцяло с изкуствен интелект в българските кина. Само така може да спасим бъдещето на българското кино. Ще се видим следващия път. Чао! О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване, и ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачиш?